Здравейте! Нова телевизори. Какво става нова телевизори? Това е първата нощ в Overwatch. Нова телевизори. Днеска сме с Кроко, Влади и Ради. И днеска Яко ще се чади. Айде! Е, браво е, ти отвори тако. Аз винаги отварям, брат. Аз се загубих. Оле. Само че готиното, че ние не сме на контрол поинта, просто си чилваме. Просто обикаляме и гледаме ги стрелям отстрани. Аз съм да. Това е типично, нали? Всички, които са на малко кръв, такива не влизат. Нищо ще трябва да влезнат. Помощ, помощ да... Остиги ги го вземат, бе. Какво ти пука, да ги биеме само. Такова, да се килва, яко. Да се килва, да. Какво? Какво казваш, бе? Не се хилва, има предвид. Слъни това не се хилва. Какво? Бате, дабл кил. Не се хилва, яко. О, Влади ги размаза, бе, брато. Какво полежи с пакич? Аз съм най-добрия солджер след това. Гори са в команда. Не, е бикей не добри. Някой ме хилва, ма. Оле, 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 оле. А ние имаме хилър, това е някакво добро такова. Не, аз хилвам, аз слагам тази циганията и... Не, аз въобще бях във въздух и се хилвам. Не знаех, че в тази игра имало хилъри. Обикновено никога нямаме в нашия отбор. Гума, бе! Аз скачам. Марко, бе! Бате, скочи във въздуха и то пак ме убива. Е, де, не знам, аз стрелях Кофи Кингстоната, не мога. Кофи Кингстоната си с гумата, бе. А че, то с гумата... О, то са много га. То... Дуфен шмърц. Влади му вика Дуфен шмърц, бъд. Той мятам. Вау, някакъв фан... Ай, я направо, аз е така ще ме прави. Това беше леко невъзможно, бъд. Айде, един. Само един ли, бе? Айде, двама, още един. Айде... Не, стилнаха ми. Ево. Много ме депресира това на Reaper като умре и ми викал, let's ride it again. По-добре от командира, брат. От Soulja. Командира? От Soulja Boy. Soulja Boy ли каза, бе? Да, от Crankdown. Soulja Boy. Правиме хейт. Спокове, спокове, спокове. Лута ли пускаш? Не. Спокове, такъв умира. И гледаш как отгоре такъв умира, бат. Спокове, няма яда, бе, печага. Взимаме... Всичко е под контрол. Май гумата пусна това. Да, гумата е врат, гумата е врат! Фак. Не им пусна ли лута или... Аре, колкото си рипър, бе, трябва ги рекош всички, бе. Не. Убих един поне. Тъпата фара. Кроко. Ми двамата ли сте рипър, са? Кроко, игра ли с нас, бе? Кроко? Да, аз кой съм от хайде. Двамата сте рипъри, бе. Е, как губиме, бе, аз ти беш? Не губиме, печелиме, печага, всеки момент ги биеме. Убираме много, бе. Аз даже го изкарах то Рейнхарда. Трябва да ги изчистите, бе. Трябва да ги изчистите, защо не помагаш? Защото аз съм умрял вече. Фара много ме кефи, просто си чилвам горе, брат. Той ме боли, фара. No pun intended. Айде! Аре, GG. Аре, готов. Айде! Още е зато, кой готов. Изи. Old school shit, бихме ги. Трябва да си направим тимфайт срещу тия новите геймърчета на някоя игричка. О, да. Това съм сигурен, че ще свърши много добре. Не, те ще ни бият, обаче ние сме по-смешни и по-задружни. И по-забавни. Да ние подпукаме фенов. На нас да ни пукават. Ние си имаме за удоволствието, брат. Ние примерно ще им извадиме 6 рипъра и ще ги бием. Що не, бат, що не? Или брато 6 Рейнхарда на такъв мап контрол поинт. Това е много лев се бутите. Що просто не направим едно кръгче с Рейнхарда и да ги биеме? Ами да. Няма ги биеме. И що? Ние ще правим кръгче с щитовете, сеш се? Кръгчето ще го направим, ама да ги биеме. Те има двама такива, дете тъд, бе, сеш се? Аааа, бе! Убих го, ама! Това две като моите ли има два? Да. Споко е. Аз чейнджвам и аз. Не, какво? И аз ще лета са. Не, бе, не те, бе. Две на две, брат, какво е това?
Хеле, ние сме бати пребърни с тих хубав. Укрътия. Не по принцип, не бъл. Това? Ще я кажа Джинзо ме фана. Ще се за кой ти говоря, за Дуфен Шмърц. Оле, оле, оле! О, ес! Това беше най-яки дош на гумата, въртле. Е, стига бе до теба, майка. Арва, няма да го вземем тоя поинт най-накрая. Имаме харамби. Ооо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 о Пушнахме. Аре, аре, това е наш. Това е наш, взимаме. Ез гейм. Ез, да, да. Ез друг път. Само ез гейм. Нещо, ще чакам да дойде, ще им пусна. Ей, бе. Аз се спрени усай гейм. Ааа, пъдиня път надолу, бе! Я си имам лук, между. Те бият, между. Не, не, не бият. Кой бие толпа? Не бият, бе, имаме време. 90%, бе. Споко, бе, докато сме въде. Егое, егое, бе! Никакво време, бе. Immortal HD ги фана. Това е HD. Е, не снимаш ли в HD? Его, его, браво! Фанаки, бе! Точно перфектни момент. Е, това е! Момчета, момичета, ръцете горе! Е, сега ще ги фана тук, къде се респава даже. Зай си душиш, мърси. Аре, ело съм мали, мали, тепи да бием сега, да се дет по час. Аре, изкарахме там от мапа. Аре, хванахме ги, врато, леле! Матка! И то по жалкия начин. Аре, бе! Аре, бе! Айде! Аре, бе, пичай! Овертайм не е ми, направо ги бихме, боклици! Айде, обърнахме ги, шит, тази игра много жалка. И даже изкарах, глед, сега ще убия двама от мапа ги изкарах. Ей... Браво, е. Води, що си с фара, бе? Play of the game? Кой е play of the game? Аз свичнах 5 героя. Това ли ми беше... О, не, това е много жалко. Мисля, че това... Виж, това ми беше play of the game. Уау. Изкарах ги от мапа просто и ги убих. И това беше. А води ги избип по принцип. Аре, тъмзъв за Кроко. За Кроко, за Кроко. И само нашите си тъмзъв. И само нашия си гласува за себе си и пребава. Дева. Кроко, харамби ли ще си? Кроко, моля те, брат, моля те. Давай, дай му. Дай му едно. Харамби. Нямаме хилари, нямаме офензиви. Не ни трябва, имаме 4 харамби, общо. Само като виж шерорите от дясно и ти става лошо, брат. Нашата кръв е... Сеш се... Ако сме 4 харамбите, имаме 2 как кръв, 4 имаме това. И ако имаме и някакъв хилред ни дава буст и такива работи... Ако имаме лутове, 4 хиляди. Ще си помисля, брат, като ви. А да, а с лутовете имаме 4 хиляди кръв. Боже. Ама лута му е малко премаш. Но то с лута възможно е да убиеш някой и просто умяташе така? Не, възможно е. Възможно, аз съм... И много демеч им взимаш. Като заклешиш някой фъгъл и го пласкаш, ама шамари, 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 да се умре. Ай, то като си пуснеш ута постоянно скачането ти... Може си го пускаш постоянно, с кулдаунът ти е нормално. И постоянно мога ги настигнеш, ако си ги метнал някакъв, също. Yes. Е, Кроко не е фейтвал, бе. Той не цъка за нашето. Кроко си пусна рипа. Извършен си фейтвал. Бате, най-големият кошмар за Рейнхард е точно харамби, бе. Помощ! Оле, оле, оле! Помощ! Омега. За малко е паднал от мапа, врата. Мале, бе. Взимаме ли чекпоинта? Аз съм в момент на чекпоинта, ама не го взимам, не знам що. Ето го, ето го, ето го, ето го! Фак. Не. Вече, но взимам чек... А, взимаме го, бе, наше, бе. Аз викам. Кроко, махи се оттам, ти лутни си, бе. Е, то ме уби. Аре, бе, момчета! Нещо, много сте дупета! Много сте дупета, вика. Аре, аре, аре. Фанаха, бе. Аре, бе, момчета! Лутове, и ти ли си пусна лута, бе? И аз, и аз, да. Аре, бе, момчета! Харамбите им. Харамбите им. Dicks out for харамби. Това е верно добра стратегия, между другото.
на такива мобове. Освен ако не се имат 4 диви, тогава се усерем. Да, тогава смениме много пъти. Има една дива. О, не, о, не. Дай ето там, дай ето там. Аз избягах и се самоубих, брато. За да не ме убия тя. Аз се го утълни. Това лута ли беше? Да, това ще бъде play of the game между другото. Оле, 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 оле. Аре, умри бе, брато. Виж го на колко кафе паси, на най-накрая умря. Оле, помощ! Аз си нацепи хилър, ама. О, фак. Изнесахме ги горе. Прете го, прете го там. А, отидете, ретейквате. Аз съм на мапа, ама... Не съм, аз съм сам горе долу. Айде, аз съм на мапа, буквално. Аре, аре, хилъра трябва го убием. Оле, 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 беги, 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 беги! Фак. Аз съм носил хилър, за 50 хилър. Мръсти им хилърът. А ние нямаме хилър или поне не го виждам да идва към мене? Не, нямаме хилър. За какво ни? Аз съм на 30 кръв от 100 години и се опитам да пушка ги. Да, да, да. Ай, го е, хилнах се. Оле, оле, оле. Момчета, пожелайте ми късмет. Оф. Много ме дразат тия. Аз ти поизчистих малко, така че взимам обжектива. Всичко им прави този дуфен шмърц. Аре бе, те влезнаха всички. Нашите въобще не влизате, бе. Ще сме умряли, брат. О, брат, се писна. Айде, бих. Ими, още не съм между другото. Да, вече. Да, бе, да. Добре, хубаво, биха.